Ние сме This Burning Day и вие гледате Party 3 Bros. Кое е най-голямото ви разочарование, свързано с музиката до момента? Най-голямото разочарование, не знам, в смисъл през годините някакси се променят разочарованията. В смисъл, чувствайки се назад сега, примерно, човек се променя и някакси оценява нещата по различен начин. Примерно, в началото някакви не толкова, нали, големи проблеми за бандата или някакъв пропуснат концерт или възможност, примерно някаква, или че това, че не правим нови песни, примерно го приях много по-емоционално и някакво тежко, тъй като това беше тогава, примерно за мен беше наистина по-емоционално всичко и не мислех, нали, толкова трезво и реално нещата, както стоят, че всеки, примерно, си има някакъв собствен живот, собствени, примерно, грижи, проблеми, или че просто наистина трябва време за нещата да узреят. Сега, примерно, не бих казал, че мисля по този начин, даже напротив, по-скоро мисля от гледната точка на това, че никой реално не зависи от това, нали, мисля, не работи музикант реално, това го правим за удоволствие и за да не се губи удоволствието, не трябва да, мисля, дори да има някакви спадове съответно, което е напълно нормално и трябва да ги приемем по някакъв тегъв начин. Например, сега останахме без басист, с който, нали, бяхме в, нали, много добри отношения и музикално въобще. Но в смисъл, всеки наистина си има своя живот и реално трябва да се оценява това, че всеки си разпределя личното време както прецени. И това нещо трябва да се уважава. Все пак сме се събрали заедно, за да ни е готвим и да правим нещо, което обичаме. В момента, когато почнем да натягаме нещата и да ги напълваме, изчезва удоволствието и става. Нищо не се получава, в крайна сметка. Аз от тебе ще го префразирам въпроса специално. Ти като една така персона, от която блика позитивизъм, и аз това не знам, надявам се драгите зрители да успеят да го оценят от, нали, ние познавайки го, като човек, който блика позитивизъм, какво е нещото свързано с българската сцена, която на практика може да го убие цялото това нещо в тебе? Аз мисля, че основното е липсата или слабата мотивация. Когато има даден продукт, който звучи добре или изглежда добре, може би това, което на мене най-ново ме фърпира, е, че човек не си поставя достатъчно високи изисквания към самия себе си. И понякога е склонен на компромиси и това до голяма степен определи крайния продукт. Тоест, в това число и, нали, в групата, може би аз като най-силно изискващ, нещата се случват и понякога губещо търпение, което е супер важно, и също това в годините се научих малко или много това търпение да мога да го имам. За кога това търпение, бе, хора? Да. На цял живот да... кога, за кога това търпение? Не, то е много супер тънък момент и понякога сходиш на 1 сантиметър стъкло или лед понякога, защото си кажеш, бе, то няма време, обаче пък и самото припиране не ти дава, как да кажа, не ти дава този тласък и спира нещата да следват естествения ход. Например, той ни е основният двигател през последните няколко години и всъщност, нали, той ни е и менеджер, в смисъл всичките участия, контакти с групи и така нататък, примерно над 95% са от него и съответно участие, нали, в концерти, фестивали, абсолютно всичко, нали, дори и примерно някакви програми, нали, или кампании за спонсорство, пак и той. И съответно той търси твърде много неща и съответно намира. И в смисъл, тъй като някакси просто отворен към всякакви възможности, защото не се знае откъде ще излезе нещо хубаво. И в крайна сметка намира твърде много неща, които някои от тях, нали, реално
не са чак толкова окей, нали, за самата банда или дори за целите, които си поставяме, или дори за темпа, с който може, нали, да действаме. И в един момент става някакво пренатрупване и като, примерно, от останалите кажем, това не става или примерно това, нали, не е окей, защото еди какво си, фащаме, обсъждаме и примерно подпаднат някакъв голям брой, защото е, примерно, нали, е търсил прави ги. В някакъв момент виждам, че, нали, посърва такова на места, но на моменти, но в крайна сметка след обсъждане виждаме, че всъщност, нали, всички стигаме до този звуче. Реално, наистина, първоначално е била добра идея, но в последствие не е чак толкова окей. По-добре. Да, точно тази разумна доза реализъм е супер важна. Аз слушайки го него, това се мисля, че, нали, ти от деве спомена, няма време, но то реално това време е много абстрактно и всеки сам си поставя тази времева рамка. И наистина по някой човек в желанието си да постигне и да хвърли неща зад гърба си, също е склонен понякога да прави компромиси или да смята, че нещо е готвено за самата банда. И е много важно човек в такъв момент да излезе извън себе си, сякаш да се огледа и да съвсем, как да кажа, първично, чисто сърдечно да почувства думите и посланието, което неговите приятели качват. В крайна сметка ние, освен група, която свираме, сме наистина едно семейство, аз смятам, че бандата е второто ми семейство след кръвното. Колко големи трябва да са амбициите на един музикант в България, за да бъдат изпълнени? Защото нас амбициите не може да са много големи, но вашия опит ви е дал една добра идея за какви са реалистичните параметри на нещата тук. Имаш предвид като постижения, които могат да се изградят? Като това, което би ти харесал да видиш за себе си в бъдещето. Конкретно при нас... по принцип? Да. Аз не смятам, че чак толкова е недостижим този таван в България. В крайна сметка, колко да са местата, които могат да се свири в България, аз не смятам, че са повече от... Ние пред 5 големи града, да кажем, защото всичко опира и разбира се до финанси и до такива... разходи и нали, въобще финансовия ресор понякога много определя нещата. Говоря във връзка с пътувания, прием, с свирения. Да, но то може и амбициите е свързани с финанси. И за мен границите просто трябва да се поставят малко по-дори високо от реално от възможностите, тъй като поне това, което имам като наблюдение, че когато се зададе някаква по-висока граница, дори да не стигнеш, пак ще стигнеш доста по-нависоко, отколкото ако сложиш ниска. И е някакси... реално за нас, примерно, ние гледаме някакви други групи, които, да речем, свират в, ако не в същия стил подобен, нали, какво примерно те правят, как те го правят, нали, как се случват нещата, естествено това си е техния индивидуален опит, например. Нас това ни харесва, да речем, което се случва и да речем бихме направили, да речем, европейско турне, примерно. Но за да го направим това нещо, това да речем е по-голямата, как да кажа, граница или бариера. А мисъл в пътя си към това нещо, може да направим балканско, да речем, което пак е, нали, стъпка, доста голяма стъпка към по-голямата цел, но пак е добре по смисъл като постижение. Важното е според мен човек да си постави такива цели, в които се чувства душевно удовлетворен. Поред мен има и примери, които показват високо поставени цели, но в крайна сметка ти виждаш в очите на този човек, че той не е удовлетворен. Сега, дали го прави самоцелно или с някакви други намерения, това няма нищо общо. Въпросът е какво ти дава това нещо, защото всеки успех всъщност е капка щастие, да го наречем. Нали? Или да го наречем, човек се чувства щастлив, когато е спокоен. Айде така да го кажем. Нали? Когато едно нещо върви, ти се чувства спокойно, което е равносилно на щастие. Какво мислите за платения маркетинг в социалните мрежи, чрез който групите могат да разпространяват музиката си, разбира се, тези, които пожелаят да го използват това нещо като инструмент? Ако говорим за групите, наистина, които се издържат от това според мен е абсолютно необходимо в днешно време, тъй като мисля, системата на Facebook, понеже аз често я ползвам във връзка с, нали, съвсем друга линия, но пак в така бизнес насока, така да го кажа. И виждам, че има наистина много голям резултат и според мен това е нещо, което е хубаво и наистина полезно да се прави. Това, че за смисъл, за групи, които като нас, нали, си правят кеф, нали, както и вашите групи и така нататък, вече е въпрос, нали, наистина дали се отделят някакви финанси, нали, и
дали, как да кажа, това ще е комплимент към цялостния маркетинг и въобще към цялостната стратегия на групата. И каква цел, нали, има това нещо конкретно, примерно, ако ще е някакъв ивент, да речем, промо на нещо, примерно, искате наистина да хубава рекламно се прес, да дойдат наистина много хора. Или ще, примерно, видео пример е нещо, което наистина ще готви някакви хора, дето не са от тази сцена, или примерно някакви хора, които случайно го видят, нали, примерно, да дойдат. Има смисъл. Винаги има смисъл, зависи от целите, нали, от желанието да се направи. Крайна сметка и Facebook е достатъчно комерциална платформа, за да рекламира и да пусира комерциални банди. Сега ясно е, че, нали, някаква underground банда с 15 души контингент, дори Facebook би могло да даде още по-голям тласък на такива групи или на такава музика, която, да кажем, е в нишата на underground или някакъв супер бутиков стил. Готово. Аз мисля, че човечеството в днешно време не трябва да се страхува от това какво го заобикаля. И всъщност всички тия възможности, които технологиите дават и всичките платформи, трябва да използваме позитивните страни на това нещо, а не да, как да кажа, естествено, че губи време, нали, има едно промиване на мозъка, но това е ресурс, който ти можеш да се рекламираш и да се продаваш. Нали? И то е един доста достъпен, нали, ако говорим за Facebook. Вече от друга страна, примерно за YouTube, за платените гледания, това нещо, което не ми харесва и мисля, аз лично не съм фен, тъй като няма нужда от някакви такива заблуждения и за мен това е абсолютен фейк. По-добре действие да имаш, ако ще и там 1000 вюта, но да знаеш, че това са реално кликнати от някакви реални хора, които са отделили от времето си и поради една и друга причина седнали и са прекарали време с твой, с, нали, с, дали ще е с музиката ти, дали с нещо, нали, което си създал, нали, си качил, отколкото просто за да, нали, генерираш някаква цифра и, примерно, да изглежда в очите на някакви хора, тези колко, нали, стина ги слушат вече, нали, примерно милион вюта или нещо подобно, това е просто неизлишно. То е малкото кокошките или яйцето, специално в случая с YouTube, защото там прави така е системата, че ако нямаш много вюта, не те гледат много хора, не биваш препоръчван и така нататък. Това е според мен и тъмната страна на медала, т.е. колкото ти можеш да използваш тази платформа, толкова и тя може да ти бъде вредна, как да кажа. В смисъл, реално да ти направи лоша реклама. Така че има и двата страна на медала. Важно ли е една група да освежава кръвта в бандата чрез привличането на нови музиканти? Това е нужно според мен, ако самата група се е наситила на един на друг, като усещане и като темперамент и като въобще... Креативен импут също така. Да. Групи, които всичко е една добре смазана машина, това по-скоро за мен специално би било излишно. Обратно в други групи, примерно, кажем при нас, където вече средната възрастова граница, не знам, над 30. Ние предвид, че всъщност бидейки сте до най-младите в бандата на около 30. От друга страна съм сигурен, че едно свежо лъвче би ни вляло енергия. И да, всяко нещо ново в даден колектив го кара според мен да се обогатява и същевременно да до някакви нови търсения. И човек така си и намира, според мен, с новите хора. Вземем по-скоро това въпрос на химията между самите хора. Ако, нали, се разбирате на интерперсонално ниво като хора и отделно като музиканти, имате много добър вайб. Аз лично не виждам смисъл да се, примерно, едва ли да се заменят някакви хора, защото това нещо не виждам как ще се случи при положение, че имате разбирателство на такива нива. Вариантът е някой просто да не иска вече или да няма възможност време, други приоритети да се излязли при него, както в цял случай с басиста ни. Примерно, за да не може да участва, нали, или за да, нали, преценил, че няма как да дава всичко от себе си, нали, на няколко фронта и затова решил, че просто групата е като удоволствие, нали, е нещо, което може да е на втори план. В такъв случай да, трябва нов човек най-малкото, че се е отворило, нали, такова вакантно място, което така не че някой трябва да го вземе, но чисто самоцелно, нали, някой нов човек сега ще ни донесе някакви нови идеи. Според мен толкова много хора, които наистина работят добре заедно, винаги може да брейнстормат и примерно да се опитат да мислят outside of the box. И сега примерно при нас най-новия ни член, нови долари, той примерно дава наистина супер яки идеи, китарни въобще, нали, като умение, като... Вече стана 2 години, както Да,
И той, примерно, наистина много разчупва това, което нали, правим, според мен, тъй като нали, ние тримата, аз, Калини, Шарки сме от самото начало. И колкото и днес сме изградили някакъв маниер, тип на работа, докато примерно той вкарва различна атмосфера, а и смисъл вкарва различна гледна точка, което наистина му помага за да се, примерно, за да се взимат нали, по-адекватни решения, като правим нещо или за да не, да не сме такива, излиза нещо и веднага сетълваме на това. Това ще бъде. Продължаваме, докато не дойде нещо наистина, да сме, вау, това е, което е много важно. Ето, примерно, такъв пример за човек, който наистина е душа и дава нали, супер много е, така, като идеи. И тук, познавайки нашите мащаби, според мен е по-характерно в България да бандите да седат по-дълго време с едни и същи, с един и същи състав, докато, примерно, погледнем в Щатите, почти няма банда, която да си запазила оригиналния състав. Днеска дори гледах втори вокал на бандата Issues, са го разкарали. И това пак беше за мен пореден пример, че всъщност чакай малко, живото продължава, смисъл идеята да си прави музика, нали, става просто страната на групата, от фенската страна със сигурност е много по-различно, защото ти си създаваш някакви образи чрез тия хора и малко, има го едно идеализиране според мен на някакво романтично усещане за човек, защото всички сме от плът и кръв, нали? Мен ми е много странно нали, това боготворение на някакви известни личности, бидейки музиканти или хора от изкуството, защото всички сме от, с една генетика, да го кажа, и всеки си има своите недостатъци и предимства. Не знам, мен малко това ме плаши, нали, това е идолопоклонническо поведение на феновете, малко ме стряска. Само да добавя последно към това, което той каза, всъщност, че по-скоро групите, които реално наистина се издържат от това, при сега да речем барбаниста им нали, ги напуска или нещо се случва, не се разбира, те нямат време за губене, нали. Ами ние сега се чудим нали, какво да правим, те трябва да намерят човек, защото имат дати, имат, нали, имат скеджул, нали, трябва да се правят някакви, трябва да се правят записи, трябва да се правят турва, мислите тия хора, това им зависи, нали, въобще, смисъл, това им зависи живота и затова нямат много време. Според мен гледат бързо-бързо да намерят някой, който да фил на мястото. Примерно, сещам се за Nordlane, нали, как веднага пуснаха нали, кастове за вокал. Си намерят още много други групи, примерно Атила, примерно, сещам за САЩ, като каза планите. Те, примерно, вторият китарист, да речем ги напусна, но те преценяха, че примерно с един пак се получават нещата и продължават. Но сещам се за Джинджер, те смениха поне няколко барабаниста. Те са група наистина, която според мен е много добър пример, защото правят нещо интересно и нещо, което наистина е актуално. И те наистина бяха набрали много голяма скорост и в един момент, примерно, барабаниста или също така единия китарист, т.е. втория китарист нали, напусна бандата. Е, такива прецених, окей, продължаваме с един китарист, обаче барабаниста в следващия момент, нали, нещо се случи. Веднага, мисля, друг за негото място, даже са трети, ако не се лъжа, но ето, мисля, при тях просто нямат според мен. Условията ги притискат, да, неимоверно. Това е... Те трябва да действат, те трябва да намерят човек. В крайна сметка. Докато като при нас, примерно, дали сега нали, да останем без двама, без трима души, ние имаме времето, нали, имаме лукса на времето. Да си намерим подходящите хора, не да сме нали, припияни, едва ли не трябва да намерим някой задължително, защото нещо ни притиска. Имаме времето да си го позволим просто и при нас затова пък нали, гледаме повече, нали, какъв човек ще е нали, сега, пък да може да свири, пък да има приема апаратура, пък да ти харесва това, пък да не харесва това и почваш нали, вече да си да свири, с капризите, да едва ли не. Трудът винаги ли се отплаща? Има един момент, в който си кажеш, абе много се блъскам, супер много усилия вкарвам и приема, получава се или не се получава. Според мен важното е не колко труд влагаш, как кажа, мисълта и интелекта, който вкараш в този труд. Защото знаем колко се е променил света след като си измислил колелото, да кажем. И след като нещо е измислено и работи, не мисля, че е нужно да хамалуваш или да си... роб на тежкия физически труд и на интелектуалния, за да изкараш някакъв готин продукт. В крайна сметка знаем, че готините неща са в простотата, нали, в семплите неща. Така че тук и много зависи фактора кой откъде е тръгнал, колко усилия полага. Според мен е огромна заблуда е, че нещата се получават само себе си, че талантът е супер важен. Да, важен е, но като вземем пример всичките добри музиканти, сега не знам, защото никъде сещам за Васко Василев, то брилянтен
музикант, който в едно интервю гледах, беше споменал нещо труда на 7-8-10 часа свирка, което това е някакво безобразие в един момент. Ти забравя за личен живот, забравя за семейство. И най-важното е пак, нали, ще се върна пак на щастието и на удовлетворението. Зависи как ти си поставиш нещата. Зависи как действаш, с каква мисъл го правиш. При мен по-скоро въпросът беше дали мисъл до сега това, което ние сме хвърлили, може би ако е персонално, нали, като труд, дали си е струвало. Спомня си дори след най-някакви много усилия за подготовка, нещо, организация, после, нали, пътувания, мъкнане, хамалоги. И в крайна сметка, нали, имали сме някакви очаквания, не са случили нещата точно така, даже напротив, някои са случили точно наобратно. Аз честно казвам, дори само заради времето, което сме имали, така възможността да прекараме, защото кога, нали, ще прекараме примерно 2-3 дни само заедно да пътуваме, да ни случат някакви неща, нали, да свирим ясно, но пък на различни места, пред различни хора. Самото това време, в което сме прекарали заедно, си струва абсолютно всичко. Просто другото е някакъв наистина много готин, но пак е бонус, нали, че сме заедно на сцена, че правим това, което обичаме заедно. И до сега, каквото и да сме правили, винаги си е струвало, дори да сме били наистина много на минус. А и в крайна сметка не мисля, че човек може да съжалява, когато е дал наистина макс от себе си, за резултата, който е получил. По-скоро може да съжалява, ако не е дал макса и да си мисли какво щеше да е, ако бях направил малко повече или си бях натиснал малко повече, за да имам по-добър резултат, тъй като в мен с този не ме кефи. Кога българите ще започват си купуват музика? За твората арена и за Мунда. И парят бе и още. Не. Те са само инструменти. Реално да. Ами аз честно казвам, до сега музиката, която съм си купувал с ръка, сърцето, наистина, като съм ходил на промо на банди, нали, и на български банди, е предимно. И в смисъл, това са албумите и това са наистина музиката, която съм купувал. В смисъл на любими банди, чужестрани, които слушам с ръка, сърцето си признавам, не съм и купувал. Може би всъщност само един албум съм купувал. Защото наистина много време го чаках и наистина исках да е с супер качество. Исках просто да го имаме така дори на приордър. Това е единственият албум, който съм си взимал. Но просто в повечето случаи е било поради, речем, липса на възможности или точно затова не е оставал. Или, мисля, тя не е една група, примерно, ако трябва да си купа, да речем, сега 10 албума, защото, примерно, нали, нямам една или две банди, които слушам. И аз в един момент съм такъв, като стегва чертата, нали, не мога да си го позволя, нали, това е за мен проблема. А иначе за родите банди за мен е задължително и е кощунствено, нали, някаква банда, примерно да си вземеш. Харесва ти много готино, обаче примерно няма, ти ще си купиш диска от тях, примерно, или ще си го свалиш от някой, или ще някаква схема. Това е супер тъпо, тъй като не че другото не е. Просто, нали, за банди, които тук знаем как се случват нещата, нали. Реално, за да издадеш продукт с някакви супер много усилия, жертви, финанси и така нататък. Сега сещам за 40 Days Later, които съм наскоро изкараха албум. Нека ми казах каква цифра са хвърлили. Направо, нали, стина, и, нали, усилията и въобще цялото нещо. И накрая, нали, примерно да не го вземеш този албум, нали, да си такъв оведем и да си съпреста. Смисъл, просто е най-малкото с това мога да се съпортнат групата, защото тук конкретно според мен наистина имат много нужда от някаква подкрепа, която не ми се струва, че получават, нали, на макс, така да го кажа. Аз мисля, че на локално ниво нещата опират малко до менталитет, защото ако се върнем едно 15-20 години назад, в крайна сметка всички си спомняме как една касетка обикаляше 10-15 енти брой хора, което ако се поставим с времето, то пак е също смисъл. Пак, нали, тогава, ако да кажем политическите условия са го позволявали или са го налагали, това нещо се случва. Сега в момента това е духа на времето. Наскоро гледах много готино предаване във връзка с... Не мога да се сетя, началото на 2000-те години, когато Металика обявяват някаква война срещу Napster и всички копии, и си казах, човече, това е нещо, което ти не мога да го спреш. Мисъл, нали, ние сме безсилни в това отношение за нещата, които се случват в това време. Тоест, кой ще наложи, кой ще спре свалянето? Ай, нещо друго, в момента Spotify и за няколко долара на месец ще слушаш абсолютно всичко. То това е форма на купуване на музика. Да, но при, за такава форма, аз също съм си плащал, нали, към Spotify, но аз не го учитам като някаква подкрепа, да кажа, към банците, като от, нали, от iTunes и от Spotify, групите буквално нищо не взимат.
реално и в момента са структурирани така нещата, според мен, в бизнес план, че те печелят най-вече от концерти, в смисъл билети и от съответно мърч, който продадат на място. И затова според мен е по-важно да се ходи на концерти и да се купува там някак, да се вземе билета и да се купуват, нали, примерно, дали ще са тениски, свичери, дискове, но да се случва там, тъй като така наистина съпортваш баните. Аз мисля в момента онлайн, не мисля, че наистина голяма помощ, тъй като взимат някакви центове.